Здравейте, приятели, аз съм Петко. А вие слушате Рацио Уикли. Нашия седмичен подкаст за най-интересното от света на науката през изминалата седмица. Първо чистата нова година на всички. Епизодът излиза на 2 януари. Искаме да ви поздравим с това, че ви скарахте успешно 2022. Сега Никола Оцеляхте. Да, 20-те години на, на 21 век ни носят само щастие и радост. Но аз оставам абсолютен оптимист за бъдещето на човечеството при все всичко, което се случи през последните 3 години. Надявам се, че независимо от така леко мрачната обща картина, всъщност всеки един от вас в личния си живот е постигнал много и така е насъбрал хубави и спомени и са му случили хубави неща. Да се надявам и 2023 за всички вас да е също толкова готина и колкото пък беше и за нас, така да е миналата поне. 2022. -ра. Добре, Никол, а, започваме годината с един а, така интересен епизод, че се фокусираме малко, малко, върху човешкото здраве. И аз сега, гледайки първата тема, се чудя хората, които така сутрин първо ще се връщат на работа а, и си пуснат този, подкаст а, и да почнат да слушат за, те да, да знам, влагалища на овце, а, разни му кози и проче неща, но темата всъщност е много важна, тук ще си говорим за контрацепция. А, и а, сега това е любопитно, тъй като ако погледнем дългосрочните тенденции, очаква се, че човечеството ще достигне своя пик на население някъде към 2068 година. ОНЕ естимира, естествено, при всичките yeah. възможни итерации на това вследствие на, на най-различни събития, които са неочаквани, но така ОНЕ е, прогнозира, че човечеството през този век няма да успее да, да успее да достигне цифрата от 11 милиарда, а всъщност някъде ще пикираме към 10,5 И, и оттам нататък ще Защо започне на население. Виж, колко, колко криво число. Криво число. Не да. е ми редно да се концентрираме в нещо по-кръгло. 10. 10, 10. Да. И оттам да, да. почнем да, да падаме. Да 10 милиарда. Абе не знам, всъщност парадокса, парадокса тук е, че някакси разговора разговор, малко се променя вече и че докато преди говорихме за заплахата от многото хора... Как няма да можем да ги изхраним и проче. Сега дискусията се измесва, че хората всъщност няма да са, няма да са достатъчно, а, за да продължим да се развиваме. Тът това ще е интересно да се наблюдава. А, във всеки случай, проблемът с контрацепцията със сигурност седи. Всеки трябва да има контрол върху собственото си тяло. А, ние всички трябва да можем да продължим да си доставаме удоволствие чрез безразборен или не чак толкова безразборен секс, без да има риск от това а, някой да забременее. А, и сега любопитна статистика, като си говорим за видовете контрацепция. А, съществуват около 12 вида клинично изпитани контрацеп... контрацептивни методи uh -huh. за жени и за сега само 2 за мъже. А, като това е естествено кондома и вазектомията. Вижда се, че през а, така, цялата история на изследвания върху, върху този проблем, фокуса винаги е бил върху това как. Жената да не забренее, мъжа да бъде лишен от всякакви други неудобства, естествено. Но Аре, няма да я коментираме тая тема. Ние сме коментирали друг път вече, има сериозно развитие в тази посока. Да, работи се, се по хап. контра... не, контрацептивни хапчета и други методи, а, които също се прилагат върху мъжа, mm -hmm. спермицидни гелове и така нататък. В смисъл има. Всякъв... То, между другото, да може и да не се наложи, тъй като другия проблем, който ще е интересно да обсъдим е намаляващия брой на сперматозиди в мъжкото mm -hmm. население. Мъжа е на път да изчезне, <laughs> Никола. Сакън, дано това да не се случи. Окей, харе да си поговорим за този нов метод на контрацепции. Ни кажеш защо той порво е различен ли от останалите неща, които са ни познати? Ние всъщност, Петко, започваме да обсъждаме тази тема в един доста... Деликатен момент, mm. така в един особен въртоп на времето, в който ние сме в предходната година. Говорим на хората, които вече са посрещнали следващата. Mm. А, и всъщност, когато говорим това, те първо големите новогодишни шторти предстоят. А когато хората ни слушат, вече може за някой да е късно, но нека да поговорим за този интересен метод. Както ти спомена, в момента най-успешните методи са свързани с такива, които се прилагат върху жени, а, като а, най-успешният, разбира се, метод е контрацептивното хапче, mm. и по-модерната му версия. Това са различни хормонални и интерматочни устройства. А, те всички тези методи са доста ефективни, mm. а, но. Са свързани с редица странични ефекти, които, както самия каза, съвсем несправедливо жената ги отнася. Mm -hmm. Те са свързани, например, с резки промени в настроенията, намалено сексуално желание, което е парадокс, нали? Mm -hmm. Да взимаш контрацептиви и да, и да имаш такъв проблем, но, за съжаление, доста често срещам един от най-често срещани странични ефекти, като и също, разбира се, болки в различни части от тялото, чувство за подуване, главоболия и така нататък. И разбира се. Учените са хората, които трябва да се опитат да намерят малко по mm. да го наречем, хуманно решение на този проблем. И затова учените от Кралския технологичен институт в Швеция са се взели с задачата, като те са разработили специален вагинален гел който може да работи подобно на контрацептив, но без страничните ефекти. М. Сериозна заявка Супер. правят тук. Сега гелът какво представлява? Гелът се състои от едно вещество, което се нарича хитозан. Хитозанът е биополимер от въглехидратия съставен, т.е. полизахарид. Захар. М, да кажем. <сълт> захар, нали, доколкото и целулозата е захар. Така. А тъ, въпросният хитозан, е биополимер в черупките на рации на някои гъби. Там се среща нормално, т.е. пак използваме за пример природата до някаква степен. Та той се свързва а, с въпросният хитозан, има способността да се свързва с протеини в. Мукозния секрет на женския полов тракт, uh -huh. тъй като там има различни видове протеини в тези секрети. И това води до сгъстяване на въпросния секрет. Uh -huh. Тоест, той става по-гъст. Не казвам, че се твърдява, но става малко по-гъст. И това, според учените, може да пречи достатъчно на сперматозоидите и да им пречи, съответно, те да навлизат в фалопиевите тръби, където всъщност се извършва оплождането на яйцеклетката е, и сперматозоида uh -huh. и е, възникването на на зиготата, която е началото на сътворението mm -hmm. mm -hmm. на всеки от нас. Сега, а, какво са направили учените? Всъщност, те са взели до известна степен пример от естествените процеси, които се случват в, в, в женския полов тракт. При естествената динамика, в различните етапи от. Менструалния цикъл на жената, има и динамика в гъстотата на въпросния му козен секрет, като точно преди оволация, когато е периодът, когато може да се оплодят яйцеклетките, секретът става доста поводнист, -hmm. което по същество спомага придвижването на сперматозоидите, асистира им, дава им <сълеч> възможност те да могат по-лесно, по-бързо и по-безпрепятствено да преминат в дълбочина в половия тракт. <сълеч> а, сега, Странно, че това трябва, трябва да сме го учили в училище, пък за мен е абсолютна новост. <laughs> нали? Много Божествен. интересно, това е много любопитно. Сега, учените, какво са направили? Те са поставили с спринцовка гела в влагалището на 8 овце. Mm -hmm. Лабораторен. Нормален лабораторен модел, а, тъй като използвани са овце, тъй като те са сходни по размер. И съответно размерът и устройството на влагалището доста прилича на това при хора. И част по-късно са ги осеменили с. 1 милиард сперматозоиди. Mm. Доста повече, отколкото се отделят при една нормална а, еякулация. А, гелът. Това, което се е случило, е че той образува ефективна бариера на входа на цервикса при овцете, при което не е позволил на сперматозоидите да преминат. Въобще. No, което е доста сполучлив и добър резултат. За разлика от а, други, да кажем, по-пасивни методи, които споменахме вече: например, някои спермицидни вещества, като спермицидни гелове или в а, някои кондоми също се поставя като допълнителна застраховка такива спермицидни вещества. А, като, това, като пример за а, нехормонален контрацептив, Та, а, хитозановия гел не предизвиква възпаление на вагиналната стена. Тези гелове много често имат а, такъв проблем. Предизвикват такива полуалергични реакции, които са доста неприятни. Ето ти променяш вътрешната а, флора. А, разбира се, разбира да. се. А, със следствие на това този гел очевидно е доста по-удобен за използване. Разбира се, а, това, което учените са предпазливи все още, е, че фактът, че а, целият този модел, който използвали е доста да го наречем изкуствен, тъй като самото осеменяване е изкуствено. Mm. То се извършва чрез нали, нормалния метод, по който се осеменяват mm. изкуствено овце, но няма нищо общо с естествения полуфакт. Mm. И съответно, учените възнамеряват да използват и да, да тестват въпросният метод при стандартен полуфакт, за mm. да установят дали мукозната бариера запазва здравината си и дали а, предпазва от забременяване. Mm. Дори при нормален сексуален акт. А, това, което ученици са установили, разбира се, вече като говорим за практическото приложение на въпросния продукт е, е, в бъдещето, е, че най-вероятно той ще трябва да се прилага а до 3 часа преди полуфакт. Да 3 се... часа. 3 е, часа. сме спонтанност, това е е от друга страна, за разлика от други методи, които трябва да се направят веднага, а хората, нали, трудно М -м. успяват да се контролират в такива моменти, е доста по-добър. Да се запознаеш с някой в бар и директно да <съща> Да, да, <съща> още да, 10 часа ето. Но а, предстоят, разбира се, изпитания с хора, но това е един много интересен и много лек, да го кажем, контрацептивен метод, mm. който ако наистина се окаже достатъчно ефективен, да кажем, достатъчно ефективен колкото а, презервативи, би бил доста лесно и... Супер, със сигурност ми да, сигурно изглежда, че са необходими доста повече изследване, тъй като да. кукурто от 8 овце за сега не е нещо категорично впечатляващо, да. така че предстои отново като proof в concept звучи супер. Окей, а, със сигурност сериозен проблем, който радвам се, че учените са се фокусирали върху това, тъй като, а, да, смисъл фокуса върху човешкото благосъстояние, и особено подобряването на разни нали, ежедневни неща, които привидно ни изглеждат тривиални, но всъщност тровят живота на много, на много хора, а, е нещо, върху което хубаво се фокусираме. Сега иначе, като си говорим за бъдеще за 21 век, за тази година конкретно, естествено, всички видяхме през 2022, хората могат да ни слушат и подкастите, колко пробиви в различни направления се случват постоянно. И със сигурност, особено ако си говорим за човешко здраве, а, тук голямата война, която ние човечеството водим е срещу а, раковите заболявания, този истински бич на съвремието. Казвам на съвремето, тъй като е, преди рака не е бил толкова доминиращ, най-вече поради факта, че сме умирали по-млади от други неща, а, не че не го е имало, но в момента с застаряващо, с застаряващо население, мисля, че ракът е убиец номер едно след сърдечните заболявания, нали така? Нещо такова май се случва. Точно така. И освен това, редици изследвания, например, на Световната здравна организация Показват, че с постепенното увеличаване на продължителността на живота, средната продължителност на живота, една огромна част, най-вероятно почти всички от нас, и... На някакъв етап от живота си ще се срещнат с някаква форма на раково заболяване, поне да. веднъж. Да, то това е въпрос на, въпрос на време. Наистина и М учените, да. които се занимават с проблема на преборването на смъртта, а, нали, твърдението е, че общо за всички останали проблеми, които свързваме с застаряване, са по-скоро <laughs> инженерни проблеми, които могат да бъдат поне на концептуално ниво управени, но рака винаги е нещо, което, а, с което ще се срещаме. А, така че фокус там е задължителен и се радвам, че го има. И тук може да си поговорим за един такъв. Пробив, за, една, за, една, за още една стъпка. Така наречените карти-клетки. Разкажи ни за какво става просто. Карти-клетките са една истинска революционна иновация mm -hmm. в борбата с онкологичните заболявания. Аз изпълням още когато бях докторант в Българската академия на науките и четох много интересни статии. Тогава карти клетките или така наречените химерик антиген рецептор T-cells бяха нещо ново. Те първо се извършваха първите клинични изпитания, но бяха изключително обещаващи. Те се използват и прилагат основно при различни форми на рак на кръвта, като например левкими и лимфоми, но се <към> използват и за някои солидни тумори, като те са изключително ефективни. Буквалния смисъл на думата, за много кратко време те постигат резултати, непостижими с почти никакви други mm -hmm. медикаменти, а при някои солидни тумори буквално могат да унищожат за по-малко от месец килограми тумори, <плес> което е много-много впечатляващо, но как работят кар клетките, ние сме си говорили друг път за тях, но накратко да кажем, кар клетките представляват най-често те клетки, те лимфоцити, които се изолират от кръвта на пациентите. .е. Те лимфоцитите са отново в тази дългосрочната имунна памет. Да, адаптивната, адаптивният да. иммунитет. Представител на адаптивния имунитет, нека ги наречеме елитните бойци mm. на имунната ни система. Та .е. изолират се такива клетки от кръвта и се. Трансформират с помощта на модифициран вирус. Вирус, който не ги заразява в смисъла на думата, за да се размножава в тях и да mm -hmm. наруши функцията им, а по-скоро той е инженерен вирус, който се добавя с цел да добави ДНК, т.е. информация, която кодира специфичен рецептор. Т.е. ние по този начин можем да въоръжим. Даваме в ръцете на тези те клетки оръжие, с което те обикновенно не разполагат. Това оръжие е специално адресирано срещу конкретния тип ракови клетки, след което отново, докато са извън тялото на организма на човека, те се намножават и се замръзяват. Mm -hmm. Намножават се до определено количество, замразяват се, някаква малка част от тях се взимат и се тестват за това дали са постигнали по правилния начин своята функция, дали са достатъчно добри, дали са готови за връщане в пациента. Този процес отнема около 3 седмици и след това те се връщат в пациента. Неговите Само... клетки, mm -hmm. отгледани извън него, се връщат вътре в пациента, но въоръжени с ново уръжие. Само не разбрахте какво се случва в тия 3 седмици. В тези три седмици са необходимото време за да се проведат въпросните тестове, за да се знае дали въпросните клетки са отгледани по подходящ начин, дали са трансформирани mm -hmm. по подходящ начин и дали могат директно да се използват. А този вирус за който говориш всъщност неговата функция е какво да разпознава конкретни протеини, за да може таргетирано Не, да Не, вирусът неговата функция е да влезе в ядрото и да А то е носителя, който инжектираш нещото да. Трансплантира една ДНК в, в ДНК като ага, на съответния ага, ага. тип. Да, това е стандартен метод за инжектиране Абсолютно. на неща. Нарича се трансфекция, ага. при която генетичен материал от вирус се имплантира в а... да. организма на някакъв приемник, който вируса може да заразява. В случая това са човешките те клетки. Сега, това е, е... говоряки по този начин, нали, директно разпознава, че това е метод, форма на персонализирана медицина. Да. Защото се взимат клетки от съответния човек, които се изваждат навън, вършват им се различни процедури, анализи и се връщат отново на същия човек. И а, това съответно не може да се прави в индустриален масштаб, което го прави много бавно и много скъпо. Не просто скъпо, то винаги ще бъде скъпо. Защото този процес, пръсти си всеки отделен човек да трябва да му го правиш и, и този метод изглежда, че чакаш винаги ще бъде скъп. А или... чакай, това, това как се прави? Извинявай, само това е, това е моля? Или пък не. Или пък не. О, добре, айде да чуем да. <съща> значи, това всъщност. Значи, по принцип, толкова по-лесно би било, ако имаме ние универсални клетки, които буквално са замръзени в фризера и са подходящи за използване веднага, mm -hmm. за да няма този период на изчакване от 3 седмици, имаме, произвеждаме ги в огромни количества, имаме ги пръстици в едни банки в фризера, в момента в който се появи пациент, който има нужда от спешна терапия, ние изваждаме една банка, размразяваме, подготвяме, слагаме му я. Кристина универсални клетки, ние имаме ли ги в момента? Това е нещо, над което са се фокусирали учените всъщност, да направят такива универсални клетки. Това какъв би бил проблема обаче, както знаеш, проблема на първо време е с тъканата съвместимост. Mm -hmm. Дали тези клетки ще бъдат достатъчно тъкано съвместими, най-вероятно не, разбира се, защото това са клетки от други а, хора и съответно имунната клетка на приемника ще ги разпознае и ще почне една битка между тях. Сега. Какво са направили хората от Института по детско здраве към UCL, а, а, институция в, Чал, институция да. в Лондон? А, те обявиха, че са постигнали именно так такива. Функционални, универсални клетки, които да се използват в бъдеще. Сега те са разработили много специфичен метод, с помощта на който могат да маскират тези те клетки, да ги направят ни шпиони, така че имунната клетка на приемника да не ги, а, да не ги унищожи. А, и освен това, те са обезвредили и самите такива универсални клетки, за да могат те пък от своя страна да не атакуват структури вътре в. Приемника, тъй като те също са различни. Значи представи си nice. са различни армии. Ти трябва да ги сплотиш по някаква форма, или поне да им пречиш да не се бият помежду mm. си. И какво са направили? Значи, първо взимат клетки от друг донор. Да. Понеже. Те са предварително готови, нямаш това забавяне, предварително тестване, нямаш това забавяне, което имаш от 3 седмици, за което mm -hmm. говорихме. А, и освен това, тези клетки могат да се използват при някои пациенти, които поради една или друга причина не могат да използват собствените си те клетки. Има и такива пациенти. Mm -hmm. И сега, следващият етап, който се прави, е обезоръжаване. Това, което се случва е, че с, с помощта на един специфичен метод се маха техният... Собствен, тяхното собствено оръжие на тези те клетки, техният те клетъчен рецептор, се премахва. Обезоръжаваме ги първо, след което им даваме новото оръжие, което е, разпознава специфично раковите клетки, т.е. ние ги въоръжаваме с нов рецептор, след което ги маскираме, както казахме. Това е много ключов етап, при който а, пациента се третира всъщност пациента получава и друг медикамент междувременно с специфично имунопотискащо антитяло, което а, разпознава определен рецептор по всички лимфоцити. Тоест всички лимфоцити в тялото разпознава това антитяло, този рецептор, след което имунната система просто убива всички лимфоцити в тялото на съответния човек. Обаче този рецептор се премахва от тези CARS cells. Тоест, nice. Да. Не може да го разпознаят, което дава на тези клетки един особен прозорец от 3-4 седмици, на които имат пълна свобода на действие в организма на приемника. Това време, според учените, би трябвало да, да, да е достатъчно, за да може те да си свършат необходимата работа да унищожат тумора. Сега, разбира се, през това време пациента трябва да бъде предпазван от външни инфекции и такива неща, които могат да го гъднат. Се. А сега, използва се за целта вирус. Както казахме, той съдържа ДНК за кар рецептора, както и компоненти, забережи тук вече се включват новите технологии, за CRISPR система, която може да се активира вътре и автоматично да изключи някои гени, които не искаме да се експресират, като тези рецептори, към които беше насочено антитялото, за което казахме mm -hmm. по-рано, за да може тези клетки да продължат да живеят въпреки химиотерапията, на която е подложен човек. Mm -hmm. Тя не е точно химио, имунотерапия, но както и де, И освен това се използва и новата MRNA технология, т.е. информационна РНК, която беше използвана във вакцините на COVID. Това са се използват специфични такива а, молекули, с които цялата тази машинария, която сме вкарали в ДНК, то бива активирана. Това е страхотна възможност. Ние а, да имаме този ключ on и Off, буквално включване и изключване, за да можем да спрем експресията на, а, на CRISPR, когато да, да, да не се случва криспър рязане и така, нататък, и така нататък вътре в организма на човека, а само извън, когато mm -hmm. а, клетките още не са върнати в него. Това е много, много важно. Дай, га, ти, защото, това е да, да това е супер технологично. Mm -hmm. Аз просто бях много mm -hmm. впечатлен като учето. много впечатлен до толкова, че така ние наистина ли го можем това. И сега това, което са направили е, че са използвали 8 деца на възраст между 1 и 11 години, които са имали специфичен вид рак на кръвта, който се нарича а, остра беклетъчна лимфобластична левхимия или BL, М -м. която освен това е специфичен тип устойчива на химиотерапевтици, т.е. тези М -м. деца са нямали друг шанс, освен да използват подобна експериментална терапия. М -м. Но карс, клетките са много удобни за такъв тип ракови, за такъв тип ракове на кръвта, тъй като те спокойно могат да преминат и да се разпространят чрез кръвта на из тялото и да елиминират туморните клетки. Mm -hmm. Две от децата, всъщност, четири от децата, постигат. Много добър, изключително добър отговор, изпадат в ремисия. Като при две от тези деца, те са постигнали трайна ремисия, която е а, повече от 6 месеца. Едното от децата над една година вече е свободно от своят тумор и нищо чудно това нещо да е абсолютно трайно. А защо обаче при другите деца не работи толкова добре? Това е нещо, което учениците ще се опитат да установят, съответно ще се опитат да оптимизират терапията си, за да постигнат по-добри резултати. Трябва да кажем обаче, че тук при тези експерименти, при това клинично изпитание, са използвани пациенти в много лошо състояние. Пациенти, които са били с най-лошите възможни мутации, които не са се поддавали на никакви други терапии и така нататък. Така че това, което виждаме е най-лошото. Което може да постигнем с карселс. А всъщност при пациенти, при които са в по-леко състояние, по-рано хванато и така нататък, вероятно подобни терапии биха били супер-супер по-ефективно. Не е можело, освен това да се използват техните клетки, затова и те са били подложени техните те клетки, и съответно те са били подложени на тази терапия. Това е бива единствения, единствения им шанс. Сега. А, друго изследване, за което искам да кажа, отново с карс клетки, което е. Още по интересно, още по високотехнологично, при него, то беше докладвано буквално преди няколко седмици, става дума за дете с друга форма на рак на кръвта, която е свързана с рак на кръвта на те клетките, остра в същия, същия вариант на рак на кръвта на те клетките, конкретно. Ами да, защото този, който ти казах: остра лимфобластична левкемия, беше на беклетките mm -hmm, при предишните. Mm -hmm. Тогава те клетките, които вкарваме, така наречените карст те клетки, те са въоръжени с а, м, оръжие, което разпознава един рецептор по повърхността само на беклетките, yeah. така нареченото CD19. И имаш брадва, която може да сече само клетки, които имат CD19, обикаляш с кръвта и трепаш само такива клетки. Никои други клетки в организма нямат CD19. Да. Сега обаче проблем става, когато такъв кръвен рак кръвна форма на рак, ти е върху те клетките, защото ти трябва да когато накараш... Когато са болни вече съвсем. Трябва да накараш те клетки да се бият срещу те клетки. Yes. Как го правиш това нещо? Сега, а... Въпросното дете е било също в много лошо състояние, то е било също устойчиво на повечето форми на химиотерапия и освен това е направен неуспешен опит за косномозъчен трансплант. Mm. В смисъл, опитали са, може би, най- крайната форма на терапия, при която трябва да се трансплантира изцяло нова имунна система, не се е получило при това дете и буквално а, хората са го чакали. Единството, което се може да направят е да облегчат неговото страдание за този период. Но, разбира се, в този момент учените са предпочели, са видяли, че това е подходящо за на което да се приложи. Обяснили са на неговите родители какво възнамеряват да направят. И родителите са реагирали: ама ние наистина ли можем да правим това? Точно както казах и аз. И отговорът е да, ние можем да правим това. Това, което те са използвали, учените в конкретният експеримент, е един много специфичен метод за генно редактиране, който не е с типичното CRISPR-Cas9, uh -huh. при което се режат и двете вериги на ДНК, а се използва един доста по-прецизен метод, който се нарича там базова редакция. Няма значение. Условно казано, този метод позволява единични, буквално единични нуклеотиди, ние да можем да ги отстраним и да ги заменим с правилните, което ни дава възможност ни да редактираме мутации директно. Всъщност, всъщност, този метод в случая не е бил използван за редактиране на мутации, а е използван за изключване на гени. Когато отрежеш един конкретен нуклеотид, ти нарушаваш така наречената рамка на четене. Рамката на четене е съставена, а, грубо казано, а, нуклеотидите се четат на тройки. Mm -hmm. Всеки три нуклеотида означават определена аминокиселина в крайния продукт протеина. И когато ти отрежеш някъде, махнеш един нуклеотид, тези тройки вече нататък се променят. Имаш едно отместване. Когато имаш такова отместване, обикновено това води до нефункционални протеини, защото малко по-нататък се наблюдава така наречения стоп-кодон. Стоп-кодона представлява една тройка, която а, инструктира машинарията, която прави протеини, да спре да чете информацията до там. И ако това се случи в средата на протеина, това, което ще се получи не е нефункционален протеин. Не. Тоест, ние по този начин можем да спираме да изключваме гени. Сега а, какво се случва? Всъщност, много подобен е метода по подобни начини, както обяснихме на, при предишната терапия, но се маха два рецептора с помощта на, на тази базова редакция. Единият отново извършва в същата роля за маскиране. На клетките, за да може те да не бъдат повлияни от а, такава а, терапия, която се прилага mm -hmm. междувременно. Но, а, освен това, се премахва и един теклетъчен маркер, който спомага на клетките, след като ги въоръжим извън тялото, да не се избират помежду си. Хм, mm -hmm. nice. Това е много важно. Да, да може да. да се намножат, защото ние, ако ги караме да атакуват другите клетки, те ще се погледнат една друга и ще кажат: Ти си те клетка, друг ще каже: И ти си те клетка, и... Да, и ще касатница. Касадница. Затова този маркер трябва да бъде изключен при тях, за да не могат те да се разпознават помежду си. А, иначе, а, интересното в конкретния случай е, че детето е добре. Управило се чудотворно. Yes. Резултатът е великолепен. Наистина, той да. влезе във всички големи медии. BBC, в Нью Йорк Таймс, насякъде говореха за това дете. Имаше серия от интервюта за него. Който иска да прочете повече за личната история на, на, на това високотехнологично лечение, може да влезе и да прегледа източниците, които ще оставим към този подкаст. Много е интересно, наистина е страшно интересно. Но всъщност детето след. Провеждането на тази терапия се прави втори опит за костно-мозъчна трансплантация, който този път е успешен и детето се възстановява поне на този етап успешно, без никакви признаци на присъствие или, ре... или а, рецидив на неговото раково заболяване. Хорей! Детето е много готино, страшно интересно говори. Изобщо децата, които са на болни от подобни е детето. Мисля, че е на 9, но 9. съм сигурен. Децата с, такива, е си децата с такива заболявания им се налага да пораснат много по-рано mm -hmm. от а, своите а, децата на същата възраст, и то говори по много интересен начин. Mm -hmm. Много интересна е неговата гледна точка за смъртта, разбира се, а, с която тя неизбежно се е сблъскала момиченството. Mm. много бе интересно, който му е любопитно да прочете повече, нека погледне. Иначе наскоро в хванах по новините, по една наша медия, отразиха, а, че за първ път у нас се е приложила карти селс терапия в България. Бързам да спомена, че тази карти и селс терапия, която се е приложила, не е от тези свръх високотехнологични форми, които току-що обсъдихме, но е важна стъпка и е важна възможност да покажем, особено на родителите на деца с подобни проблеми, че подобни неща не е проблем да се случват и у нас и е крайно време и ние да се адаптираме към модерните методи за подобно лечение, които, както казах, 2015-16 година, когато аз вече защитавах дисертацията си, се прилагаха на всякъде да. по света. А примерно това беше а, декларирано в а, емисията новини, като за първ път прилага mm. приложение за първ път на карта е. Да, да. Ами, страхотна новина, наистина. наистина е такива, точно е такива истории, така ми дават, ми дават надежда и най-вече нали, не спирам да се удивлявам Всъщност особено в сверата на биотехнологиите на какво, са, на какво сме способни, ние хората. Аз пък как се закачих за всичките тия блестящи учени. <laughs> ние на какво сме способни. Добре, ето, ние с теб си имаме своята малка роля, естествено да разказваме за тия новини и приятели тук е момента, в който в началото на новата година, в първия ни епизод за сезона, да ви призова да подкрепите този подкаст и всичко, което правим по начин, който вие намерите за добре. Може да видите различните опции на сайта racio.bg на клонена черта support. Но моята лична препоръка е, тъй като през 2023 година ви готвим буквално десетки най-различни събития, различни тематични месеци, в които ще се фокусираме дали върху биотехнологии, дали върху темата за спорта или Data Science, всъщност, какъв, каквато ще е, какъвто ще ни е фокуса през Месец януари. А, така, обявленията за конкретните събитията първо предстоят, но призвам и тук е а, да си вземете един рациопас, който ви дава достъп до всички наши събития безплатно в рамките на цялата година. Това е един страхотен, предвидим за нас начин да подкрепите този подкаст и нашата организация. А, и. Да влизате безплатно на нашите събития. Условно казано, безплатно, но за деца вика никакви пари. <сíns> <сíns> така че, приятели, това е нашия призив. Благодарности на тези, които не продължават да ни подкрепят и ви призваме тези, които не са го направили, ако имат желание да го направят. И ако някой от вас пък не е получил любимия си подарък и иска да има. Канче като моето, Точно. може да посетите нашият рациошоп и да Точно. си харесате нещо и там. Точно така. Сега аз накрая ще каза клик, лайк и сабскрайб, но О, нали, да, това се налага никога е, в света и... на YouTube. Правиме но... го. Да. <laughs> <laughs> да продължим все пак с темата, темата с рака. Ново обещаващо лечение отново. Да продължим тая тема. Този път фокус върху радиацията, като един от основните ни, един от първите ни методи всъщност, използвани за лечение на на ракови заболявания, хората възприемат така, терапията с радиоактивни изотопи като нещо архаично, особено в контекста на новите биотехнологии, за които ние говорим, но виждаме вече, че всъщност тя тази технология продължава да обещаваща и се търсят нови начини. Тя да бъде приложена. Та, за такъв един начин ще ни разкажеш ти сега. Да, да, пет ние си говорихме вече за тези високотехнологични селективни терапии, използване М -м. на такива инженерни текле. Които ние вадим, препрограмираме, дами, уръжие и така нататък. Всичко изглежда страхотно, но има един проблем. Mm. Тези терапии са много по неактивни много по-малко ефективни при солидни тумори. Имаш ли идея защо? Солидни тумори, говорим за локализирани тумори в определена тъкан, не както mm. са туморите на раковете на кръвта, при която циркулират ракови клетки и така нататък. Е, предполагам проблема тук е, че трябва да е таргетирано в, една конкретна, в един конкретен орган тумор. Трябва да се изолира тази част, която ти подлагаш на терапия от останалата част от тялото. Или... Не, е това е основният проблем. Всъщност, повечето тъкани органи са добре кръвоснабдени, Тоест, mm -hmm. ти а, не може да така използвайки кръвта, можеш да стигнеш до навсякъде, mm -hmm. можеш да си харесаш някакъв туморен антиген, с който да въоръжиш своите те клетки. Големия проблем на солидните тумори е един истински, истински а, имунологичен парадокс, при който, а, нека го кажем, раковите клетки по същество са клетки на наш, наши собствени клетки, на нашето mm -hmm. собствено тяло, които нека да направим аналогията с анархистите в обществото ни. Те са обявили бунт. Не искат повече да се подчиняват, не искат вече основният водеща сила да им бъде а, обществото, нали, от клетки и така нататък, да живеят в един същински кошер, при който благото на организма е много над индивидуалното, а са истински индивидуалисти и искат да продължат живота си независимо от тялото. И мислят само за себе си. Така си го представя. Да, така си го представя, да, да, го Готино, беше, че и анархистите някакси по асоциация успя да ги асоциираш с раково заболяване. Не, не, не. не. Да. <laughs> била с... Ако направиш обратната асоциация. Е, сте добре, как. Всички сме фенове на Бакунин, когато сме млади. <laughs> Та. Та, сега, а, когато обаче образуват такива солидни структури, туморните, вече говорим за солидни тумори, нещо изумително се случва на границата между кръвносните съдове и вече туморната маса. И всъщност там се отделят едни много специфични вещества от тумора, които водят до буквално успиват те клетките. Те клетките са поодели, искат да се бият, искат да унищожат тумора, стигат до тумора и се спиват на входа му. Ха! И се образува един гигантски вал от заспали клетки, които не могат да влязат и да си свършат работата. Организма генерира все повече те клетки, защото тумора се разраства и отделя маркери, които, маркери на възпаление, които показват, че нещо не е наред. Организма реагира по начина, по който реагира нормално, но... Хвърля месо просто. В... Но тумора се успява да се справи. Той потиска тези клетки, пречи им да навлязат в дълбочина на тумора, пречи им да го елиминират. И за това... Гад. Абсолютна, абсолютен ужас. Точно така. Но... А... Като говорим за солидни тумори, кой според теб е един от най-гадните тумори? Те лично, кой ти е най-неприятният? най-неприятната за... форма на рак, която не искаш да правиш А отново, за да обърнем въпроса, коя е най-приятната ти форма на рак, ако трябва да ги класифицираме. Да, не знам, ти рак, не знам, не знам е най-гадният, коя е най-годната форма ами на те на рак. Ами не са доста, ако трябва да сме честни, но един от най-неприятните раци, това е ракът на панкреаса. Uh -huh. Рака на панкреаса е трети по смъртност след uh -huh. раковите заболявания, след рака на белия дроп и рака на дебелото черво. Uh -huh. Тук има различни видове рак и на, и на, и на, и на трите органа, но общо заето така се класират. Много интересно, че той е на трето място по смъртност, въпреки, че частотата му сред раковите заболявания е 2-3,2%. Uh -huh. Това какво ти, ти говори? Със сигурност убива. Той е брутално, брутално смъртоносен с една от най-низките 5 годишни прогнози за преживяемост. Да. Та, той е много труден за лечение, защото мутациите, които се срещат в неговите клетки, са много агресивни, много са устойчиви на различни медикаменти, и освен това най-често тумора се улавя много късно, когато той вече е достатъчно напредно, освен това той е много метастазиращ, активен, т.е. може да пръска разсейки за различни части на тялото, да прави още колони, такива анархични колони. А сега, това, което се е случило, което са е направили учените от института от университета Дюк, е, че са разработили нов метод, който дава пълно елиминиране на туморите при 80% от мишките. Тумори, аналогични на тумора при М -м. рак на панкреаса. А, ученица Провели ли съответно в последствие резултатите от над 1100 научни публикации за различни форми на лечение, които са тествани срещу рак на панкреаса и не са открили дори едно? Което да се доближава до този резултат. Хм, което е малко ред флаг също. Те а погледнали си собственото стади, дали не са го омазали. Ами, надявам се да са били достатъчно самокритични okay. да го направят, но явно са били, защото тяхната работа е публикувана в едно от най-престижните издания. Това е Nature Biomedical Engineering. Ти и... си абониран към това. това ти е... <laughs> Бих искал да на, съм на насочване. На, на но си намирам. намирам си иначе. Yeah. А, както и да е, в момента. Начинът по който се третира подобен вид рак е чрез химиотерапия, а, чиято цел е да поддържа клетките в репродуктивно активно състояние, т.е. клетките на рака да се размножават, а, защото по докато се размножават, те са много уязвими на облъчване. И всъщност се комбинира а химиотерапия с лъчетерапия, за да можеш да постигнеш оптимални резултати. Ега, трябва да насърчаваш множението на ракови клетки, за да мога да ги да за да е ефективно, трябва да ги облъчиш, обаче а, а, е това, а това, това, това за което разказах в началото, това се случва когато пред да се размножава. тогава става въпрос на твърд тумор, така ли това, Не, как, не, не. Твърди тумор е просто някаква hmm. неадекватна структура, която се образува вследствие на размножаването, тъй като клетките запазват способността си да се прилепват една за друга и като се размножават много бързо и се образува една маса. Да. Mm -hmm. okay. Така Добре. си го представи. А, обаче, всичко звучи супер, обаче за да постигнем добър резултат от комбинацията на тези две терапии, трябва да облъчим тумора с подходящо количество радиация, което е много трудно да се получи без да облъчим и съседни тъкани и mm -hmm. да имаме доста странични и неприятни ефекти. А това, което учените всъщност са направили, че са използвали подобна комбинация между химиотерапия и облъчване на туморите, обаче за да облъчат туморите не са ги облъчвали директно и повърхностно, както се прави обикновено, ами те са имплантирали в тях имплант, който съдържа парче йод 131 директно вътре в тумора. Как се прави това с принцовчета, цак? са го вкарали. Сега ще го кажем. Използва Добре. се специална гел капсула, която предпазва околната тъкан. Как го предпазва, ще споменем в последствие, но едно от огромните предимства на тази гел капсула е, че тя след време се резорбира естествено в тялото, защото е съставена от гел, който нормално може да се резорбира. И след като намалее интензитета на лъчението, тя си се резорбира mm -hmm. и се отстранява. За разлика от външното облъчване, което минава през много различни тъкани и те също биват облъчени, дори при най-прецизните методи, то не е чак толкова прецизно, като например гама нож и така нататък. А, преди едно време са използвали подобни импланти. Титаниеви пластини са били използвани тогава. А, проблемът е, че Титания пропуска само гама лъчи и гама лъчите са много високо енергетични, и съответно навлизат много дълбоко в тъканите и съответно вредят повече. И вследствие на това се налага подобна пластина, много бързо да бъде премахната, преди тумора да получи необходимото количество лъчение, за да, за да бъде отстранен. Това, което учените са използвали като нещо ново, е че са използвали тази а, Капсула, желатинова капсула, която ти казах, тя не е направена от желатина, е направена от блокче от еластин. Еластинът е белтътче, съставено от аминокиселини. Интересното на блокчето от еластин е, че то е течно на стайна температура. Течност, а когато влезе в тялото на 37 градуса, се твърдява. Това е супер удобно, защото позволява на учените да го инжектират с принцовка, без да се прави предварителна тежка операция, вътре директно в тумора. И това се прави заедно с носителят на лъчението, Това е от 131 който той или иначе се използва при а, такива. Колко лъчен. маничка е капсула за бога, Това с принцовка го вкарва? Зависи не? от размера на тумора. Това а -а -а. се преценява според ситуацията на конкретния пациент. Това, което се случва, когато. си се размера образува... на иглата, просто Мене, това ме не ли, шуткаеш, нали, не е. Не толкова инвазивно, не е толкова оперативно, ами... ако... те така ли иначе се правят биопсии, например, на тумори да, по този също начин. Така да. че това не е нещо фундаментално различно от ежедневна mm -hmm. клинична процедура. А, това, което се случва е, че се образуват депа такива еластинови, такива гел-депа, които пречат на радиоактивният маркер да изтече в тялото и да порази други тъкани. Той се намира локално. Освен това, въпросният йод-131 има бета-излъчване. Бета-излъчването е под формата на високоенергетични електрони, най-често. Тоест, те не са толкова като гамма толкова силно пробивни, така че те Оказва действието си непосредствено в близост до mm -hmm. въпросния, въпросната жилатинова Някъв капсула. Точно да. така. А, освен това, отделената енергия от тези бета <coughs> частици, които се отделят, а, загрява допълнително гела и го втвърдява още повече. И mm -hmm. той седи още по-солиден, по-стабилен. С времето от 131 започва да се разпада, да се разгражда, като а, се превръща в ксенон. Mm -hmm радиоактивен, на разпад yeah. и така нататък. И с течение на време той се да, да загрява въпросната еластична матрица. Колко тя става полуязвима. Полу уязвима По-уязвима. Ензимите на тялото постепенно я разграждат и всъщност. Nice. Много, много готин, изключително <към> готин метод. Съответно, те са го тествали върху различни модели, като са използвали, например, един от моделите е повърхностен тумор, т.е. това са, взимаш клетки от рак на панкреаса, които се отглеждат в култура и ги инжектира подкожно на някакво животно, а то развива един рак тумор, който е подобен на тумора на панкреаса, но не е в панкреаса, <съща> е под кожата. <съща> Обаче са използвали и друг метод, при който модел при мишки, които развиват рак на панкреаса. Там е много по-трудно, защото не ти е толкова локализирано в кожата, а е вътре в тъканите и е на естественото място в панкреаса и така нататък. Така че там много повече прилича на естествена форма на, на рак. И дори там Учените са наблюдавали пълно елиминиране на туморите в 80% от случаите при повечето модели. Което е много, изключително добър резултат. Още повече, че учените не са наблюдавали почти никакви странични ефекти, различни от обичайните характерни за химиотерапия. Така Вау. че, това е изключително обещаващо, много добър подход. Подходът може да бъде по-ефективен от класическите лъчетерапии терапии и да е подходящ и за други тумори. Рака на панкреаса, както казахме, е един от най-смъртоносните такива. Представи се ако го използваме за по-, по слабо смъртоносни. М Там можем да получим още по-обещаващи резултати. А, трябва да кажем, че този метод обаче, за разлика от предишния карти клетките, е в много ранна фаза. Вече нали, до тук говорихме само за тестове при животни. Съответно, предстоят по-широко животински изследвания с повече животни, повече различни видове модели. Да се демонстрира също така, че методът може да се прилага в стандартната, стандартната клинична практика, че няма да им е трудно на хирузите и лекарите да извършат това инжектиране. Mm. Трябва да се види съответно, че еластиновите капсули са достатъчно стабилни в човешкия организъм, че не предизвикват различни възпалителни реакции или автоимунни а, такива. Така че предстоят много различни токсикологични и така нататък методи, преди да се стигне до изпитания в първа фаза, когато тази терапия ще бъде тествана при хора. Т.е. все още сме на години от това да видим подобно лечение, но фактът, че вече го има е много обещаващо. Да, то и хубавото тук е, че ние сега споменахме само две иновативни терапии и ли, при все, че едно стандартно клинично проучване при хора отнема доста време, обикновено да си говорим за десетилетия до вкарване на нещо в, а, така кажа, на пазара, хубавото е, че вървят паралелно. Да. Постоянно се случват с различни видове и иновации. И това, което виждаме е и комбиниране, комбиниране да. и различни технологии. М -м. Технологията на информационните РНК като терапевтичен модел беше въведена с вакцините за COVID да, да. и вече виждаме, как тя навлиза и в много други. Точно, да. Да, виждаме, че взето арсенала ни се ни се разширява и наистина съдейки по скоростта и, а, и по това какво разнообразие всъщност от терапии навлизат. Аз съм огромен оптимист, че наистина до края на века рака може да е нещо, което е в миналото. Поне е някои форми на рак. Поне е някои форми на рак, със сигурност. За щастие, може би най-масовите в случая, защото там е най-големия фокус, предполагам. Да се надяваме, в, в да. изследванията. Добре, а, сега <последната>, а, последната новина, Никол, върху която се фокусираме, струва ми се много лична за теб. Ако, ако позволиш, при все, че сега си постриган за онези от нас, които ни гледат в, в тубата, но една от най-характерните ти черти, Никола, е голямата ти прекрасна сребриста коса, която се ве. Имаш много архетипен вид на учен, когато я задържиш наистина да е голяма. Аз минавам през цикли, през да. които тя първо е много къса, постепенно М -м. се увеличава и в един момент изцяло завладява главата. Точно така, да, но това, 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 което прави впечатление тум... е, че... А, не знам, ти ще си кажеш, да, аз никой не съм те питал, ама използвал ли си гребен върху собствената си коса някога? Ами като малък, мисля, от много години вече не, може би от късните си тинейджерски години не съм да. използвал. Защото те да, да спомням с нали, размер на косата, който е впечатляваш, но, но тя просто правеше каквото си иска а, и сега не знам, тук ще си говорим за някакъв странен синдром на неокрутимата коса, а ти е, когато... Така и разследваше тази, тази новина, разпознали в себе си някои от така, признаците не, на този синдром. Не, не. всъщност. <същност> не, но, но аз всъщност бях много изненадан, че такова нещо изобщо има. Mm -hmm. ли? Синдромът на неокрутимата коса. Как звучи то? Даже има известен романтизъм. Тъй като да. по същество нали, косата е един от най-емблематичните части mm -hmm. от човешкото тяло, най-емблематичната ни характеристика, с която тя, тя е част от, от самите нас. Начина по който хората. <същност> ни разпознават като личности, е свързано с начина по който нашата коса изглежда върху главата ни. Като... Да, или косата или нейната липса. Също, нали, това косата или нейната и главата, липса. Нали, Без да. да искам нали, нищо и... да адресирам да. Да директно към теб, разбира се. Ти пък имаш аз, коса имам, просто избирам да не я показвам. Това е, това <сълт> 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 е да, но разбира се, косата е в различен цвят, с различна дължина, изключително важна е за женския пол, тъй като обикновено жените имат по-дълга <сълт> коса, тъй като при тях характеристиките на растежа позволява на косата да достигне много по Големи размери, това се смята, че е и вторичен полув белег. По такъв начин е, древните хора е, са можели да разпознаят друг човек пола на друг човек от голямо разстояние, да. тъй като нали по. А, бил основният начин как да извлачи жената от пещерата на да, а... може де. само да спекулираме да no, има нещо такова. Всъщност начина по който изглежда косата, нейното състояние е добър. Добро прокси, така да го кажем, добър маркер за това колко добре и в какво... Физиологично състояние индивида в момента. Mm -hmm. Чували сме репликата да загладиш косама. Mm -hmm. Всъщност това е абсолютен факт, тъй като косата ни се състои от един протеин, който се нарича кератин. Това е основният протеин, който изгражда космен, косменото влакно навсякъде, всички видове форми на косми, които имаме по тялото. И всъщност, изграждайки тази космена покривка, тялото прави една сериозна инвестиция от протеини, за mm -hmm. да може да ги го изгради. И когато даден човек Човек, примерно, е подложен на тежки заболявания, отровене или пък е гладен. Веднага се вижда. Веднага се вижда, косата е в много по-лошо качество, mm. чупи се, примерно, не поемаш достатъчно количество витамини. Ензимите, които изграждат космения фоликул, не работят толкова добре. Тя е типа канарчето в мината, нали, което Тот, но, сигнализира, така, че нещо не е. Виж една хубава, лъскава, прекрасна така... Перука. Неокрутима коса. Mm -hmm. нали, дори част от рекламите по телевизията за продукти, за грижа за косата, точно това прокламират. Нали. Освободете си, дайте воля на косата си, оставете я да бъде истински неокрутима mm -hmm. и така нататък, и така нататък. Но всъщност всеки родител се е сблъсквал с факта, че при децата тази коса може да е дълбока и досадно неокрутима, въпреки че ние прилагаме всякакви методи да я, да я окрутим и да я приведем в малко по-приличен вид, разбира се, за да я покажем детето си да не ни е срам от него. Но при някои от децата се ситуацията е наистина каузата да е изцяло загубена още поначало. При тези деца се наблюдава рядко генетично състояние, което се нарича наистина синдромът на неокрутимата коса. Това е коса, която не е, просто е трудна за ресане петко, тя залепва или стърчи под всякакви ягли, е буквално невъзможно, физически невъзможно тя да бъде подредена, изобщо не говорим да бъде сресана. Mm -hmm. а, обикновено това са деца на възраст Между 3 месеца и 12 години Които са с светла коса При тях се среща много по-често И заради Вида на косата, който се получава Често този а, синдром Виж го, кой е пухче <laughs> Този синдром бива наричан Коса тип стъклена вата mm -hmm. а, Засяга само окусмяването По скалпа, което е много интересно Не са им такива рошови веждите да. И mm -hmm. така нататък а, Примерно, хора биха казали, че Айнштайн или Борджи Джонсън имат подобен синдром, yeah. защото всички сме свикнали да ги виждаме с тяхната уникална прическа. Но, по-скоро не. Тъй като този синдром има склонност да изчезва в края на пубертет, т.е. той е характерен за някакъв определен период, mm -hmm. после децата си се нормализират по време на пубертета, не се знае защо. Може би с настъпването на пубертета настъпват необходими проблеми в структурите на косата и така нататък. И това нещо променя и по някакъв начин компенсира а, липсата на правилна конформация. Да, ето тук виждаме Борис Джонсън на правилни кален. То това, това му е, това е последния съм... проблем на това. <laughs> да, да. Mm. А, но Заболяването е, нека го наречем, то не е заболяване, е състояние, тъй като нали, в крайна сметка децата нищо няма. Състоянието е много рядко, както казахме, поради тази причина е много малко изследвано. За първ път е установено през 70-те години на миналия век и от тогава има по-малко от 70 научни статии по темата. Последното обаче, много интересно, той е направен от учени от университета в Бон, Германия и е а, с 11 деца, като според тях състоянието, според техните а, анализа на техните резултати, резултатът, а, а, състоянието може да се обясни с мутации. Мутации в три гена. Вече са ме го фокусирали конкретни три, кои три гена, които кодират известни на нас протеини, които играят важна роля в космения фоликол, mm. там където луковицата, където се заражда косама и излиза след това нагоре. А, след публикуването на статията обаче, много интересно, след публикуването на предварителните резултати и отразяването на тази новина в медии, много родители се свързали с учените и се казали, моето дете има такова. Което е позволило на учените да наберат, да увеличат извадката до над 100%. Деца, <сък> което е, прави всъщност най-голямото подобно изследване с, на, това, на този синдром, който някога е правен. И хм, това, което те право на тия родители, между другото, смисъл, ето го моето дете, може да го изследвате, това не е нещо. Ама е страхотен, страхотен пример е за, <сък> за, за това, че медиите могат да играят много важна роля в науката. <сък> Особено когато става дума за такива редки заболявания, редки разстройства, да им се обърне повече внимание от една страна, тъй като за тях поначало трудно се говори, и от друга страна да се даде свобода. На родителите <към> да говорят за това, тъй като много често те по-скоро ги е срам. Някои <към> от тях дори не са знали, че има такова нещо. <към> И всъщност учените са установили, че при 76 от тези над 100 деца се наблюдават мутации в генът за протеин, който се нарича ПАДИ-3. А при там още 6 от а, другите деца има мутации в другите два гена. Единият се нарича TGM3, а другият се нарича TCHH. Както и да е, това са а, някакви. А, а... Жалко, че не са оттонили с готените имена между. Не, аз обичам, много обичам, когато се говори за такива неща, особено по медии. А, много уважавам, когато медиите наричат. Протеините с истинските им имена. Mm. Това, това говори за някаква форма на обективност. Въпреки, че хората от среща може да не разберат нищо, mm. според мен е важно да ги назоваваме с истинските им имена. А, тези, както казахме, те са важни компоненти при формирането на косама. Сега този TCHH протеин е всъщност съкръщение от. Трихохиалин, така се нарича този протеин, той е много важен структурен протеин, който отговаря за постигането на цилиндрично напречно сечение на косама. Да не е, като разрежеш косама така и го погледнеш под микроскоп, да не е липсовиден или квадратен. Аха, квадратен косам. Да Някаква неправилна структура. Да, да. За правилното му постигане, отговарят този а, протеин. Като всъщност множество копия на този протеин се свързват едни към други, се закачат и се свързват в последствие с кератина, който пък е основният протеин, от който е изграден косъма, <съкълзваме> и образуват а, такива а, образуват една матрица. Която оказва на къде точно да се разраства кератина. А всъщност в този етап играят важна роля другите два протеина. Това са Пади3 и TGM3, които са ензими, които са отговорни за модифицирането на трихохиалина, за да може той да се омрежи по правилния начин. И всъщност, очевидно, тези три протеина по някаква форма имат, <към> имат някакво значение. Сега вече знаем, че мутациите са рецесивни. Което означава, че и двамата родители трябва да са носители на мутацията, за да се получи дете, което да прояви този синдром, но и при двамата този синдром може да не е видим. Mm -hmm. Тоест, трябва да имаш рецесивните мутации са такива, при които и двете копия на гена в двете хромозоми, една от която получаваш от бащата, другата от майката, и, двете гени, и двата гена трябва да са прецакани за да се получи. И това е една от причините, въпросното нещо да е толкова рядко, mm. според учените. До сега диагнозата се е правила само а, при преглед на пациент от специалист и потвърждение с микроскопско изследване на косама. Да. Сега... Много ми е странно, извинявай, само да те прекъсна, понеже го наричаме и пациент, нали, и доктор, и диагноза и, и проче прочее. Това, е, е, както ми. ти каза, то е по-скоро някакво състояние, отколкото някакъв вид абсолютно. заболяване, защото хлопет изглежда супер симпатично. Абсолютно Предполагам, нищо, че е драматично нищо да нищо го поддържаш, но... Друго, нищо друго е, няма. Това е мой навик и моя да. грешка. Аз няколко пъти се опитах да, <кък> да се поправя, обаче ми се изпълзва. Признавам си. Абсолютно но нищо друго е, е, че изобщо някой е тръгнал да го изследва, имайки предвид, че нали, действително прави впечатление единствено... Просто изглежда симпатично, нали? Никога не бих се сетил, че това може да е въпрос на... Че, че е необходимо изобщо да се, да се, да се изследват се От една неща. страна, а, нали, тук... Чудесно задаваш важния въпрос. И какво от е това? Mm. Какво като го знаем това нещо? Особено предвид факта, че въпросният синдром, <кължи> въпросното състояние преминава изцяло и абсолютно незабележимо да. в по-късните етапи на живота на съответните деца. От една страна, а, ние можем да използваме генетични анализи вече. Имаме един, още един инструмент, по който можем да установяваме дали детето ни има въпросните. Uh, въпросния синдром, който да се дължи на мутация в някои от тези три гена, или пък и е нещо друго, или пък няма, или просто трябва да му слагаме малко повече, uh, да прилагаме по-активно по ресене. Да, да, да. И ако знаем, ще знаем да не го турмозим поне детето и че ще го израсте това. Mm. Но другото по-важно нещо е свързано с фундаменталните научни изследвания, защото тези резултати могат да помогнат на специалистите по биология на развитието, които се занимават, например, да изследват как работим механизма за растеж на нормалния косъм и каква е ролята на различните протеини, които играят в а, този процес, а, както и как се образува а, правилната форма и текстура на косата, като тези данни, които ние добием изучавайки тези протеини, могат да ни помогнат ние да разрешаваме други проблеми и заболявания на свързани с космената обвивка, като различни автоимунни заболявания, форми на петнист, оплешевяване и така нататък. Mm -hmm. И така нататък. А, ефектите от промените в тези гени ние по този начин можем да разберем в последствие в бъдеще как можем да модифицираме космения фоликул, така че да ни върши работа. Може би пък един ден ние ще можем ако нямаме хубава коса, да получим да си да се генетична нямам? манипулация, която да ни даде възможност да получим мечтаната mm -hmm. от нас лъскава коса, като на рекламите за шампуани. Ай, аз бих се възползвал, ще направя коса като Фабио. Абсолютно. Между другото, да, в метката, казвам го не случайно, тъй като на нашето събитие Artificial, в което си поиграхме малко с... Кажи го как се казваше. Mid-Journey. С Mid-Journey, да, с този Generative AI Tool. Тогава спомням Бойко как въведе промпта му беше. Вкара ми моята снимка и каза Add Fabulous Hair. Нали, добави фантастична коса. Как се получи? Потрясаващо. Смис... Между другото си те <къкък> да престам заедно с брадата и <кък> отгоре прическа като на Елвис. Да, смисъл, топ неща. <кък> факт, е, факт е, че ми се прииска да фана бързо влак, колата или самолета до Истанбул и да направя нещо по въпроса. <кък> защото, да, изглеждаше доста добре и твърде ласкателно. <кък> Но да, тук типичен пример отново за този тип изследване, как от частното можем да вървим към общото и нещо, което пак привидно изглежда много а, така, по периферията а, а, на, на, всичките ни проблеми. Оттам може да извлечем информация, която да ни помогне всъщност а, така, да, да, да адресираме по-генерални проблеми. Ами, супер! Много, много яки новини, Никола. Мисля, че добре започваме годината. Приятели, благодаря ви и на вас, че ни слушахте днес. Ако искате да подкрепите този подкаст и всичко, което правим, може да го направите на сайта RACIOBG на клона на черта огромни благодарности и към нашите дарители, които продължават да даряват. И, а, разбира се, не на последно място, а, така, благодарности към а, нашия оператор, режисьор и продуцент Жоро Батилов, а, на когото държим тази видеопродукция, и нашия аудиенженер Явор Пачовски, а, който пък а, с изифови усилия оправя всички дефекти в гласа. И ви дава възможност да се наслаждавате на нашите ангелски гласове, които на живо изобщо не са ангелски. Точно така. да. Та, благодарности на всички тези хора и надявам се. Да се включите към нас и следващия път. Благодаря ви и чао!